Перник – град с силен дух, история и традиции. Град на миньори, на труд и подем. Град, който пази своя характер, но смело гледа напред към бъдещето. Тук, сред ритъма на модерния живот и топлината на общността, се намира едно от най-старите училища в Перник – 13-то училище Свети Кирил и Методий. Училище с мисия. Училище с сърце. За поредна година стартира национална програма «Иновации в действие». Тя отваря път към нови хоризонти, към различно мислене, към ново разбиране за знанието и обмяна на добри практики. Тази програма не просто отваря врати. Тя гради нова визия за учебния процес. Предоставя възможност за споделени практики, за срещи между ученици и учители от различни краища на страната, за изграждане на нови приятелства. В продължение на 3 дни нашето 13-то училище имаше честта да бъде домакин на обмен на добри практики, в който се включиха 3 училища. Средно училище Любен Каравелов от историческата Копривщица, Средно училище Свети Кирил и Методий от живописното село Гърмен и Основно училище Христо Смирненски от град Стамболийски, Пловдивско. Свети Кирил и Методий. Създадено през далечната 1842 година, това е едно от най-старите училища на територията на област Перник и ние се гордеем с този факт. Аз съм изключително развълнувана за това, че ще бъдем домакин, 3-дневен домакин на вашето гостуване и наистина е огромно удоволствие да приветствам вас, нашите гости. Да бъдеш домакин на едно такова събитие е огромна отговорност, огромна чест и наистина изключително важно е да съхраним едни добри отношения и също така да споделим едни практики, които винаги можем да прилагаме. Това гостуване се осъществява в рамките на националната програма «Иновации в действие». И това наистина не е обмен просто на гостуване, а обмен на добри практики. Срещнахме се, учихме заедно, споделихме идеи, опит и мечти. В тези дни училището ни се превърна в пространство за диалог, нови партньорства и творческа енергия. По време на събитието представихме иновативни уроци, достойни потомци на Кракра, урок по родолюбие, изгубени в космоса, интерактивен STEM урок с робот Кубо за второкласници, ябълките, които промениха света в 7-ми клас. Урокът обединява литература, биология, химия, физика, информационни технологии. Жабешки истории, фантазия и екология. Урок за третокласници. От пулса на човека до пулса на звездите в 7-ми клас. Урокът обединява литература, физика, астрономия, информационни технологии. Семейството.
Училище на добродетели за втори клас. Шевицата разказва движение, мелодия, цвят. Урок, обединяващ изкуство, музика и физическа активност. Гостите посетиха музея на минното дело и историческата крепост Кракра, символи на духа на перничани. Това, което видяхме като обмяна на опит през 3 дни, вече го прилагаме в нашето училище. Благодарим от името на моя екип за любезното съдействие от страна на госпожата Минушка Михайлова и нейният невероятен екип. И всичко това го правим в името на децата и в името на българското образование. По време на наблюдението на откритите уроци бях изключително впечатлена от активното участие на учениците и начина, по който колегите успяваха да ги ангажират и мотивират в учебния процес. Уроците бяха увлекателни, с поставени ясни цели, с разнообразни дейности, които насърчаваха екипната работа. С използването на презентации, на интерактивните дъски, на образователните платформи, материалите бяха представени много интересно, много вълнуващо и много достъпно за децата. В 13-то училище, основно град Перник, нашите колеги видяха наистина иновативни практики, дръзки ученици, учители, които знаеха какво правят и как и го направиха по най-добрия начин, с истински иновации, с творческо мислене, което заради всички нас, ученици, учители. И моето мнение е, че точно тази програма, иновации в действие, приляга на 13-то училище да я прилагат в българското образование. И ние, естествено, училищата, които се докоснахме до програмата, сме горди и признателни на госпожа Михайлова, която ни покани като директор на 13-то училище да се получим от челният им опит. За нас участието в програмата Иновации в действие е не просто етап в изграждането на модерно училище. То е преживяване и шанс да покажем кои сме. Училище, което вярва в децата си и ги води смело към бъдещето. Училище, което съчетава традицията на Перник с новите технологии, модерните методи на обучение и силата на екипността. Тук учениците не само учат, те изследват, експериментират, създават. Те се докосват до света на науката и технологиите по начин, който ги превръща в активни участници, а не просто наблюдатели. Програмата дава шанс да видят как идеите се раждат, как проектите се развиват и как знанието променя живота. Иновации в действие свързва училища, събира умове, изгражда мостове. Тя показва, че бъдещето се гради тук и сега, във всяка класна стая, във всяка творческа задача, във всяка искра на любознателност в очите на учениците. И когато Перник със своята сила и устойчивост срещне иновациите, се ражда нещо ново. Нова енергия, нови мечти, нова вяра, че образованието може да променя света. Защото иновациите не са предмет, не са машина, не са документ. Иновацията е човекът, учителят, който вдъхновява, ученикът, който пита, екипът, който расте заедно. 13-то училище Перник. Място, където традицията среща бъдещето. Място, където иновациите оживяват. Място, където децата мечтаят смело и създават своето бъдеще.